Добре дошли, пичове и чаги. Отново клип на Ноузбрал. Както виждате, профилът е готов. Казвам се Биран. Така понякога се шегувам за Байрон. И както в миналите епизоди, играем докато не ни спаднат герои. В този епизод чакаме Конуайвърд задължително. Леон, Байрон, Леон, Едгар и барабанен туш Сърч. И сега оба. И ето ни отново и почваме да отваряме. Дали ще ни е късмет като миналия път в последните брал бокса да ни се нападат герои, ще разберем. И тук му ще да кажа, че няма нищо и ето нещо. Пайпър! И сега взимаме за късмет. С някой не скин, който казва искам Конуайвърд. Ще заложа на този, понеже беше най-близко до съществуването на Конуайвърд. И ако видяхте как ползвах Пайпъра, колко изгарчено, това направо си беше кошмар. Оп! Джаки! Варям по-бързо, понеже ме е страх дали клипчето ще може да се качи. Че пусках продължението на по-миналата част, където търсех Байрон и бех написал с глава къде е Байрон. Направих втория епизод, но той не искаше да се кача, беше някъде малко кратък. Котката ми падна Джин и Спайк, аз си паднах Макс. Това бяха героите, които ми оставаха. И айде да отворим. Я да видим нещо с Джаки. Оп! Едгар, хора! Чакайте. Виж пиновете, които му кефат на Едгар този. Едгар. Хора, да знаете, към 8-та минута ще паузирам вече видеото. Към 8-те минути няколко секунди почвам да паузирам. Ако не ми се паднат до тогава Леон, Конуайвърд, Байрон и Сърч, ще е спаузиране. Така че да започваме малко по-бързичко. И да видим. Бам!
повечето хора винаги се кефа какъвто и да е герой, дали ще е Rare или Legendary, винаги се кефа, не знам защо. Просто чувството като ти спада герой, някакво вълнуващо и като цяло съм сигурен, че много от вас казват, ако ми се падне, примерно някакъв вид нали, Rare, ще скифите все пак си едно герой, а и забавно да гледате как ви се върти нещо, а и понякога е забавно да го гадаете. Хора, извинявайте, имахме нещо като проблем да се рече до някъде. И почвам с това. Добре, почваме малко битбоксчета. И малко мегабоксчета. Хора, знаете какво ще пазвам за малко, за да опна всички герои. Ето ми отново и вече. Ако от мегабокс ни спише, но в бигбокс и се пада герой от Примо. Явно хора не са кипа на всичко. Като събера повече от 5 героя, почвам в това. Да, все пак. Това да спра. Ами хора, да знаете, до скоро ще почвам за спазването и явно заглавието ще е отново къде е Байрон. Защото я чакайте да се видя с шансовете. Legendary, хоп, ясно. И сам принц. Айде да го победим. Сейв. И взимаме радиоактивна Примо. За късмет. И да започвам. Добре, скиновете носят късмет. За гаджет. И почвам да спирам вече. Хора, май ще е гаджет, може и да е нов герой, сега ще разберам. Кажете здравей на Кроу! И хора, за пореден път Кроу ни е първа. Още едно ново нещо. След един биг бокс, след като отворих за Кроу. Мортис! Хора, натисах на вас апгрейдва на всички герои Макс, така че ако вече от бокси ни изпише едно, пада се нещо. Хора, не можах да го варя, но Барли. Чакайте е така малко на видеото, да поотворя. Али, чао. Ало. Yes! Yes, бе, брат. Congrats. Let's go. Добър старт. Това не е лош старт, наистина. Да започвам с Конрад. И хайде, чао. Роза. Я да видим кой се крие. Спрут! Поки! Хора, къде са Байрон, Сърч и Леон? Хора, някак си ми се падна удари и още нещо ново.